М, Значи, какво ям и какъв беше въпроса? Мира, какво вечерях? Какво вечерях? Какво вечерях, Марти? Мисля, вечерях пица. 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 Пица на майка ми. Колко е вкусна. И това... Нещо като вечеря трябва да бъде. Обаче, и какво ми се яде в момента? В момента бих хапнала 2 големи шоколадови торти. Ще повърнеш. Не ме интересува. Яде ми се сладко, а в нас има само бисквити. Аз искам да ям вафла. Леле, колко! Не! Мартина вече умря. Не! Мартина пее! Не! Не! Мартината, какво пееш без мене? Принципно ние с Мартина заедно пеем, защото ние играем в караоките партии и пееме всякакви песнички. Да, и Мартина пее без мене! Това е. Пишка за нея. Да, аре, чао.